предоставено в имущество в Фетбол, и ние ще го използваме, за да го преведем на български язик. Така, да обясним сега Город Митик. Файта няма много силен DPS requirement и единственото ново ability реално на Митик е Rain of Brimstone. Значи Метеор се каства и пада на три рандом локейшени в цялата стая. Може да се паднат тези три рандом локейшена и трябва да бъдат сокнати от 2 до 3 човека без кулдауни. Като ако не бъдат сокнати, спалват инфернали на тяхно място, които след малко ще обясним какво правят. Идеята е, че това е новата механика, всичко останало си продължава както е на Heroic и на Normal. Ето сега показваме как не сокнаха едното нещо и спана Infernal, който каства в радиус около него Fellfire и също така това прави Ticking Damage на всички плеери всяка секунда, които са около него. Също така чупи и пилони, което значи, че това нещо трябва да се избегне и да се сокват. Това може да се... Всяко нещо може да се соква соло. Примерно Priest с Disperse. В момента ще забележите как сам ще го сокне. Това е Warlock в момента даже, което ще го сокне. Също така два Rogue с Fang могат да го сокнат. Имаме Divine Shield, имаме Ice Block. Така че това трябва да се направи. Сега ще ви покажа и каста реално точно как го казва. Ето го. Infernal Brimstone. Сега ще го забележите след малко на това нещо. Така че също така райда трябва да се разпръсне на равни хора в локациите, като има шанс да се случи трите петнара са едно до друго, както вече видяхме няколко пъти реално да става. Петна не могат да се спаунват на зелената ерия, която виждате тук. Реално ето в момента ще видите какво точно се случва. Каства Infernal Brimstone-а и хората отиват. Ето го Move, ето го Rain of Brimstone, Move to Rain of Brimstone. Ето ги трите петна в момента как ги даде едно до друго. Реално трябва да се сокнат от 2 до 3 човека и други хора от другите зони също трябва да помагат с това нещо. Ето го Priest-а в момента го взе с Disperse Shadow Priest-а. Също така на танковете прави един доста голям дебъф около тях, в смисъл адски по-голям е. Ето в момента наново пак петната. Виждате как едното е далече, другите две са едно до друго. Така да дообясним за танковете. Значи танковете супер важно е, защото е доста голямо петното около тях. Да си ходят по позициите. Реално ето го виждате го в момента го направи. Супер голямо петно около танка. Нека да го покажем пак. Супер голямо е петното около танка и трябва да си ходят на позициите и да се сменят двата танка, като проблема на това нещо е, че може да се случи един танк реално да избяга, в следващия момент да касне Infernal Brimstone и по този начин да се получи това, което в момента става. Сега ще покажем. Реално. Ето го в момента правим го, при което той отива и експлодира, защото е супер голяма зоната около него. След което обаче се случва следния момент. В момента, в който му го направи, има шанс след това да касне Infernal Burning-а и той да трябва да се върне. И да няма време да се върне, т.е. ще трябва или да го дръпнем, или някакво имунити, примерно както паладините имаме балон и така нататък, просто за да го сокнем. Ето в момента ще го покажем точно как става. Значи дърпа се танка, при което Priest го издърпва, защото просто веднага гърми след това. Просто три пъти в битката поне се случва това нещо. Трябва да се внимава. Също така много важно нещо е да кажем, че на всяко събиране преди Infernal Burning-а прави Inferno Spikes. Като правят Small Amount of Damage на райда, когато бъдат дестройнати всичките пилони. Значи всеки пилон, който бъде дестройнат, прави демидж на райда, което значи, че трябва да се съвреме да се пусне кулдаун и целият райд да е на фул, за да можем да го издържим. Принципно да не е проблемето, забележете как целият райд взе поне 30-40%, плюс другия демидж като сметнете и оттам може да имаме супер много умрели хора. Другото нещо, което е много важно е, като се криете за пилоните, да се криете поне по 3 пилона, по 2, защото това намаля демиджа. Реално в момента райда ви забелязвате, че получи инфернал демиджа. Добре е да го намаляме този демидж, защото реално ще лайпнем, ако прекалено много пилони имаме. Така че и това е един такъв трики енкаунтър, нали, смисъл доста трудно за изпълнение задача и да се надяваме, че се справим с нея. И през другото време абсолютно всичко си остава същото. Няма разлика между танковете, така че ако го сокнем правилно, топката си чупи пилоните, на Infernal Brimstone си цъкаме кулдауните, Damage Requirement е малко и ще направим енкаунтъра. Общо взето това е всичко.
Така че ако има някакви въпроси, задавайте ги. Два начина има да се направи тактиката. Едната е да се държи по средата боса и да се редиме около него. Другата е да се държи в един край боса, както в случая те правят. И вече нали, с локации, на които танковете се дърпат и такова, обаче единственият проблем е това сълпване, което го виждате в момента на абсолютно три различни локации. И това е общо взето файта. Благодаря за вниманието.